Не може би първият път, като си казваме, че се обичаме. Беше много романтично. Те ми са като дълбоки езера. Ще ме обича колкото атоми има в Вселената. Че се препълва морето, когато съм в другата страна. Моето най-романтично нещо е, че имам много големи уши. Обичам те. Обичам те. И аз те обичам. И аз ви обичам. Бръмбър ти. Мириш много хубаво. Дори след като си ял често. Вино. Червено вино с Нощи пих. Капка не остана. Устните ми щом гори. Целувката на ми чаша старо вино. И не искам вече да поглеждаш назад. Should've make me feel like I'm the only girl in the world. Nothing to do. I have nothing, nothing, nothing. Любовта е по-силна от всичко. Горчива обич, нека ме убива. Saying I love you. Дай си сърцето, на който искаш ти. Виното с отрова за мен остави. Стари мои приятелю, чуй годините. Дойдох в Петричо, прибох от Русе в Петричо. Да. Може би това да чакам някого 2 часа студент. Стига ли не бяха 2 часа? Писал съм писмо. Да се водим на файтон. Крал съм пингвин от любов на Дубай. Носи съм зайци и съм си ги връщал обратно. Да се опръсна на краката, майка. Това значи постоянно да си на слушалката, да няма какво да му кажеш на дадения човек, но продължаваш да се стоиш на слушалката, въпреки че нямаш какво да му кажеш. Да влеза в тази кабина. И моят приятел ми беше купил котнице. Беше много сладко. Пускал съм заря пред блока. Пак се нагъснал, пак ала, защото Мило, аз не исках, то просто се случи. Това се случи. Не сме още се напи. Дай си, това не бях аз, това беше другото ми аз. Искам само да знаеш, че спихера отговор. Пине не съм пила. Виж сега, аз принцип нямаше да е зън. В Америка ще. Петричи живее. Във Велинград. Моята любовни бе вкъщи. Мама. Не на планетата Земя, а може и на Марс бе. Космоса! Тук. Мол. Тя живее в сърцата. В сърцето.
стомаха живее според мен голямата любов. Според мен е портфела. Точно така. Мама живее в младост, май само в Триксо. Най-голямата любов за мен е любовта към себе си. Тя живее вътре в нас. Живее с нея. Живее в сърцето най-голямата любов. Красна поляна живее. Само тук тръгваш. Това вече е страшно. Як ли те, а? Здрасти! Ади, ако сега гледаш, искам да ми върнеш суича, бе. Моля ти се. То бившето ми гадже май настояще още. Здрасти, гади. Да сега прави злобни коментари. Всичките ви уважавам много. О, обичате. И аз въртле. Миро, обичам те, винаги ще обичам. Мартина, чакам да излезеш от затвора. Бебе, много те обичам, не знаеш. Много обичам, много обичам. Айде! Готов съм!